Чувстваш ли, че предстои някаква промяна в живота ти? Някои хора си тръгват, други влизат в живота ти. Някои врати се затварят, а в сърцето ти расте усещането, че идва нещо ново. Това не е случайност. Много често преди голямата промяна Бог ни подготвя чрез знаци, които може да не разберем веднага. А в това видео ще споделя 7 знака, че Бог готви голяма промяна в живота ти. И всеки от тях ще бъде подкрепен с Неговото Слово. Остани до края, защото ще излезнеш от това видео с надежда и увереност, че Бог действа зад кулисите. Първият знак за предстоящата промяна е, че старото вече не ти носи удовлетворение. Това, което някога те е вдъхновявало, вече не ти е достатъчно. Сякаш вътрешно си надраснал старите навици, връзки или мечти. Написано е: ето, ще направя нещо ново. Сега ще изникне. Не го ли познавате? Исаия, 43 глава, 19 стих. Ако старото не работи вече, това е знак, че Бог те призовава към нещо ново. Вторият знак за предстоящата промяна е, че хора и обстоятелства се променят около теб. Някои приятелства приключват и понякога нови хора влизат в живота ти. Някои врати се затварят и някои пътища се разделят. Това може да води до неудобство, но често е част от подготовката за нещо много по-добро. В Библията е написано: всичко съдейства за добро на тия, които обичат Бога. Римляни, 8 глава, 28 стих. Понякога Бог премахва неща и хора от живота ти, за да направи място за нещо много по-добро. Третия знак за предстоящата промяна е, че изпитваш необяснимо вътрешно неспокойствие. Дори когато външно всичко изглежда наред, усещаш, че душата ти не намира покой. Това е знак, че Бог ти подтиква към промяна. Написано е: и нека мирът на Христос да царува в сърцата ви. Колосяни, 3 глава, 15 стих. Бог използва вътрешния мир или неговата липса в този случай, за да ти покаже посоката. Четвъртия знак за предстоящата промяна е, че усещаш силна нужда от по-близка връзка с Бога. Изведнъж молитвата, четенето на Библията и времето в Божието присъствие става твой приоритет. Това е подготовката за промяната, която Бог готви за теб. В Словото е написано: приближавайте се към Бога и Той ще се приближи към вас. Яков, 4 глава, 8 стих. Ако усещаш желание да прекараш повече време в присъствието на Бога, това означава, че Той вече работи в сърцето ти и Святия Дух те води към промяната, която Той готви за теб. Петия знак за предстоящата промяна е, че срещаш повече битки и съпротива. Колкото по-близо си до пробива, толкова по-голяма е битката. Дявола не атакува случайни хора. Той атакува тези, които Бог ще употреби. Написано е: Господ ще се бие за вас, а вие само стойте мирни. Изход, 14 глава, 14 стих.
Силната битка е знак, че голямата победа е близо, на една крачка разстояние. Шестия знак за предстоящата промяна е, че някои врати се затварят, а не виждаш нови врати да са се отворили в живота ти. Това означава, че ти си между сезоните. Старото е приключило, но новото още не е дошло. Тук наистина е време да имаме доверие и вяра в Бога. Написано е: уповавай на Господа с цялото си сърце и не се облягай на своя разум. Притчи, 3 глава, 5 стих. Бог винаги отваря нови врати на време. Твоята работа е да останеш верен. Последният знак за предстоящата промяна е, че мисленето ти се променя. Започваш да гледаш на живота по друг начин. Умът ти е обновен и това е най-силният знак, че промяната е започнала. Написано е: който е започнал добро дело във вас, той ще го завърши. Филипяни, 1 глава, 6 стих. Вътрешната промяна е доказателство, че Бог готви външна трансформация в живота ти. Ако разпознаваш тези знаци в живота ти, това е причина за радост. Бог не е създал хаос в живота ти. Това е подготовката за промяна, от която имаш нужда. Промяната наближава. Бог затваря една врата, за да отвори друга врата. Той премахва някои хора от живота ти, за да те свърже с правилните хора. Понякога Той допуска съпротива, за да те издигне в сила и вяра. Запомни, промяната не е краят, а началото на нещо по-добро. Написано е: защото зная мислите, които мисля за вас. Мисли за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Йеремия, 29 глава, 11 стих. Ако това видео те насърчи, остави коментар и сподели с някой, който има нужда да чуе тези думи. И не забравяй, най-доброто предстои. Ако вървиш по пътя, който Бог ти е отредил, Той ще те благослови.